Добър вечер, това е Посвети у нас, аз съм Спас Кьосев. Първи ден на задължителни маски навън при струпване на хора. Коронавирусът се разпространява все повече у нас. Карантината за контактни на заразени с коронавирус вече става 10 дни, а не както беше до сега 14 дни. Разреждат масите с клиенти в заведенията. От на този фон, отново рекорд на ново заразените днес, почти 1500 нови случая за денонощие. Направени са близо 9000 теста. Така процентът на положителните проби е 16,8. В болница са повече от 1700 души, повече от 100 от тях са в тежко състояние. Здравните власти отново настояха, че заразата може да бъде ограничена само ако мерките се спазват. По време на редовния брифинг на Националния оперативен щаб, министър Костадин Ангелов обяви, че най-острият проблем в борбата с коронавируса в момента е недостига на медици. Здравният министър призова лекарите и студентите по медицина за помощ. Най-големият проблем, пред който сме изправени в момента, е свързан с медиците, които са на първа линия. Имаме сериозен недостиг по отношение на техният физически капацитет. Всички са изморени, голяма част от тях са заразени, голяма част от тях са болни, някои са и в реанимациите. Имаме и карантинирани такива. Имаме нужда от помощ. Решението го виждаме в активното участие на лекарите в доболничната помощ и по-специално тези в специализираната извънболнична медицинска помощ. Специалистите в ДКЦ-тата. Намалява се разрешения капацитет на заведенията за клиенти с 50%. След срещата на Асоциацията на заведенията с здравния министър беше решено от полунощ днес дискотеките и нощните заведения на открито и закрито да осигурят за един човек 2 квадратни метра, за да има дистанция между хората. От Асоциацията обявиха, че са готови на компромиси, стига да няма затваряне на заведенията. Във вторник отново ще се обсъди има ли нужда от допълнителни мерки. Ситуацията в останалата част от Европа, Гърция въвежда вечерен час и маски на открито. От 6 сутринта в събота новите мерки влизат в сила и ще обхванат Атина, Солун и други райони. Вечерният час започва 30 минути след полунощ и продължава до 5 сутринта. Франция също наложи вечерен час за почти цялата страна. 46 милиона французи ще могат да напускат домовете си вечер само при крайна необходимост. Страната само за денонощие има повече от 40 000 потвърдени случаи на заразяване. Другите теми от деня. Камион падна от Аспаруховия мост във Варна, шофьорът почина. Камионът се е движил в посока Бургас, бил е натоварен с пясък и камъни. Очевидци разказаха, че се е изпукала предната дясна гума на тежкотоварния автомобил. Водачът е изгубил контрол, скъсал е мантинелата и е паднал от моста от около 30 метра височина. Загиналият шофьор е на 45 години и е правоспособен. Тежкотоварният автомобил е нов, регистриран за първи път през 2016 година. Минути след инцидента от АПИ изпратиха съобщение, в което пише, че Аспаруховия мост е в добро общо състояние, според заключението на независими пътни експерти. Председателят на парламента Цвета Караянчева покани европейските институции да изпратят наблюдатели, които да проследят всички етапи от протичането на парламентарните избори в България до година. Официални писма с покана са изпратени до председателите на Европейската комисия, на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, на Европейската комисия за демокрация чрез право и на групата на държавите, борещи се срещу корупцията. Решението си да изпрати поканите до европейските институции председателя на Народното събрание мотивира с зачестилите коментари относно честността на изборния процес у нас. 106-та вечер на антиправителствени протести в София. Протестиращите се събраха на площад Независимост. Исканията им остават без промяна. Оставка на правителството, на главния прокурор, машинно и електронно гласуване, реформа в съдебната система.
Минути преди 19.30 към протеста се присъединиха и студенти, които първо се събраха пред Софийския университет в 18 часа. В 19 часа младежите блокираха движението на кръстовището пред ректората. След това се отправиха към площад Независимост, за да се присъединят към демонстрантите и по този начин да заявят подкрепата си към исканията на недоволните от управлението на правителството. Младежите за кратко спряха през сградата на Народното събрание, където имаше изнервени от блокадата на кръстовището шофьори. Малко след 21 часа протестиращите се отправиха на шествие към сградата на Министерството на финансите, където хвърляха яйца. Шествието продължи традиционно до Орлов мост. Това беше кратката ни емисия в паузата между двата мача тази вечер. Още теми може да намерите на сайта на БНТ. Приятна вечер с БНТ.